сега всеки момент трябва да започне и състезанието за представителя на Team Shadowhex. Team Heaven Bull. Имаме временна игра, дами и господа. Всичко се случва на една писта. Да видим по-добрият шофьор кой е. Дидо или как се казваш човек? Забравя. И аз забравя. Няма за тебе. Извинявам се. Имаме позиция, браво. Първия завой обаче. Team Shadowhex успява да спечели успешна атака на ляв завой и така вече повежда в състезанието. Дали? Две обиколки. Позиция, нали? Не за най-бързо обиколка. Закривате екрана. Пазете се, пазиме се. Аз от тук ще коментирам тогава. Ето вече имаме и сплит скрин. Каква феноменална работа от страна на нашата продукция. Тук дори играта ни подсказва, че трябва да намаляме. Все още Team Shadowhex води в състезанието. Не, изпревариха. Изпревариха ли го? Аз не видях, докато се премествам ли? Да, на завоя. Ясно. Дидо явно добре е натиснал гъста. Да, чак волана му се щупи, трябваше да го затяга на ново Цецо. Беше като истински пит-стоп, докато се движи. Въпреки това, първа позиция. Въпреки това, Човек да. е мотивиран. Тук вече стана проблем. Цецо, на другата посока. Олеле. Той волана му фръкта. Да, нещо май ще рестартираме, ми се струва. Нищо. Трябва да натегнем хубаво воланите и да продължиме. Няма да ви лъжа, че чувствам вече е лека пот да избива по тялото ми. Рестарт, че има ли? Ами да, ще има.